Здравейте, потребители в Воксидем, аз съм Мираме 158 и това е сезон 2 на Minecraft Skyblocks. И втория сезон ще гледам главно да разкарам боговете, които направих в миналия. И момент само нещо да видя. Добре, доста съм играл. Това кое? Това сега го снимам. Да, както и да исках да видя колко дълго стана, 18 минути, доста дълго ще коментирам клипа. Дето отиде направих за групата, в която съм. И главно това, което и на вас искам да ви обясня, хорица. От родица. И че не правих изобщо клипове и се радвам, че имам това две редовни гледания. И ох, изпуснах едното, както и да. Нали, радвам се, две, но толкова в този епизод ще започвам, нали, с миналия път и това, което искам да кажа, че за един мой съученик и за геймплея с Sunny556, че с него геймплея не знам дали скоро пак ще правим, тъй като той доста ми беше опилил нервите в последно време, тъй като аз с дъдъл на кит нямам казвам името. Ще предполагам, че не иска, но с него, нали, си говорим за някои игри, той почни да ни подслушвай някакви такива, просто ми е опилил нервите, но негова се работа, защото често му помислите как ви се почувствате, говорите се с някой ваш приятел за някоя игра и изведнъж някакъв цъфни и почне вика: аз къв да се правя на тая игра, ма с вас няма игра, само ми кажете къв да се, къв ви се правите, аз къв да се направя. И каза точно това, ама си украсявам историката. И затова смятам да е за геймплей с него, е там островчето второто. Това не е новата версия на Skybox. Та предполагам, че ще ме разберете. Да ноде. И той до година няма може да изкара слаб на математиката. Няма може да кандидатства и се остане в Бенчо. Но до година може да кандидатства отново в Изгота гимназия, където ходим аз за Долна Кит. Това, което днес много ми издразни, е, че той трябва в същата паралелка, където ходим ние и той там да иде. В същата паралелка трябва да е. Ох, момент, че съм с грешния текстчър пак. На Ant Farm. Не, също с този текстчър пак. Ще съм с дефалт. От прочето текстчър пакове имам лагове и затова не обичам да имам текстчър пакове. И да, затова скоро няма да изобщо се чуя дали да. Абе, няма да има просто с него геймплей повече, тъй като просто ужасно ме е доста, че ви накопира така нагло. И главно за това е, що никой не обича на леко пират. Мен сега лавата идва тук. Сега ще трябва на нода дигнала. Абе, също се скупа, е. Ето тук ще си е. Извинявам се за това, но за малко ще трябва да полеча. Както обясних и в другия профил, в последно време главно изпити глупости, затова не правя клипове. Пък и обясних какво беше станало, я. Разбрахте. Сега тук стоя малко зорче.
75 само купила, 61 прател и това за мене. Абе, той се решава какво да прави. Честа се го сложи и тука. Са 100% той ще хейтва видеото, ще видите, сигурно ще направи видео, където той ще ма хейтва мене. А, да, и тази събота неделя очаквайте влог. Аз съм 5-5-6 за Дон Дакит, само ние тримата ще ходим с господин Поборски, господин Сталев на екскурзия и докато сме на екскурзията, тя ще е с преспиване един ден. Смятам там да направя един влог, където също са два влога. Това стори ли ми се или някаква овца? Стори ми се, че нещо изяде трева. Сега малко си похапна ядки, тук има една паница до мене. Та... Мен да се доям ядките. Така както казвах, влогът ще... Не знам дали сигурно ще е преди клипа, но днес в училище една съученичка... Мен също аз не съм се пуснал в скайп, докато пуснах лаптопа. Една съученичка бе снимала в час, кова ги го учи по български, точно с господин Сталев. Е го скайпа. Само съм почиваш. Да, искам да съм много почиваш. Главно това ви обяснявам и той като прави приравнителния изпит, ако се го вземе. В смисъл, че той... нали, не се надявам, но ако... Омафора някакъв дупка с бащето ромбата, някакво лево мина. Така, ако нали мине 8-ми клас, което се съмнявам, тъй като по математика ще се скрива, пък при нея е голям ужас. Тя ни беше в 6-ти клас по ЗИП математика и по математика изкарваме едни оценки. По ЗИП математика с една единица надолу. Което си беше нали гадно. Но... Както идея, както нали, той ще прескрива и ако тя нали, го остави по нищо друго не остане на изпит, тъй като 8-ми клас ще се взимат доста трудни неща. Ако си мини 8-ми клас, ще може да не взима приравнителен изпит, т.е. веднага ще трябва да се нагръчка в паралелката, където сме аз за Дуна да китилка. И той главно заради това копиране за дето постоянно на подслушва и някакви такива. Ние заради това взема с 8 и то ще е и пълен тапанар като такъв, за да се изявява в последно време. И главно за това малко сме го писали от приятелите, тъй като той доста за да ме ядосва. Ядове ми докарва. Но менше нещо, което ми направи да трепери. Да изве камък. И три за кирка. Не, 4 май 400. Сега дърта целия ще го съберем. И тук няма две парченца, както бях казал в първи епизод. Санте ми е там. Има сега островче. Така че тук изобщо не трябва да се безпокоя. Но следващия епизод пък смятам да... Тогава се чудя дали да ни направя извън кадър, где цъка целият остров от Cobblestone без чит, разбира се. Ето генератора е готов от Cobblestone. Ето там няма слава ми се служа. Оставам всичко и продължавам малко към разбера. Главно това е да ви казах, взе много да ме ядосва, само копира. Квото ни направи веднага. Той даже едно нещо, което много досадно ми беше станало. Където идем ние за закуска, нали, с един приятел от 6 клас ходим. И където ние ходим, и веднага той натам тръгва. Нали не усеща, че прекалява, ама...
Е, изпуснах го нищо. Нали не се усеща даже, че прекаляваме. Ние тръгнем на някъде и той веднага след 5 минути с фряса от стаята и чакайте, ма чакайте, ма. Но, както и да е, той каквото иска прави. Той за друго е купирал ден, но просто вече си да минава границата. Аз ще по едно време ще да правя, че се дали да не направя клип на какво снимам. Но тъй като си намерих доста такива мапове, като Skybox, като нали, Sting Survival. Ant Farm не мога, тъй като не правя Survival за една група. Но, като идея продължавам. И той точно направи клип, какво да прави, на кое да снима. И вие сами се досещате нататъка, че това го е скопирал. И просто вече взема писва ми. И често казвам, до година няма да го има никакъв. Една година без Станислав. Без Станиславова година. Вече после. Че после когато стане. Когато дойде в нашата паралелка, защото се знае, че там ще кандидатства. Паралелката етаж ходеше с испански, английски, испански и информационни с компютри. Нали това ще е паралелката. И викам да спирам да мога да почвам друг епизод. И да, вече гледате, съвим следващия епизод и чао!